Kang Chile. Because the music goes dum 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 dum. Тайга от хладилник, озап и жълт ластик. Тук виждаме никелирани джанти от по-късен исторически период. 8. Ако пише 8, не знам че колко. Цена 110 лева. Тук е скрита марката от някакъв държател. Култов велосипед. Финландците имат заю. Всяка държава си има някакъв култов емблем. Балканчето. Това с гаваен велосипед е тук със слово. Оцел въгъл му викаха с гавайка. Моите са ученици. С гавайка. Бегача на пистовете. Нито други нямаше такива кросове колелета. Ето като се маскирачка. Добре. Динамото. Пау! Да, да, да ни кажа, че не пипам улични кучета. Мол си мръсен теген. Няма паднали солети ли? Солети паднали ли? Ребешки солидные.